Господин Спасов е до мен. Господин Спасов, един добър мач за вашия отбор. Пропуснахте голямата сензация да поднесете. Имахте няколко много добри положения. Какво обаче се обърка друго за Монтана? Аз не мисля, че се объркало нещо, защото ние през целия матч държахме много добре игрово на терена. Не давахме много шансове и много пространства на Левски, въпреки че те подходиха сериозно към матча и пуснаха най-доброто, с което разполагат в момента. Това означава, че те също имат амбиция така да стигнат колкото си може по-напред за купата. И аз съм така удовлетворен от начина, по който проведохме матча. Наистина имахме две положения през второто време, в които можеше така да стане доста интересно, но в крайна сметка го загубихме този матч. Но не мисля, че ние трябва да съжаляваме и да навеждаме глави от тази загуба, защото дори в един такъв матч ние показахме, че така играем добре и сме равностойни на добрите отбори в нашето първенство. Улесни ли ви липсата на скорост в атаките на Левски, тъй като не използваха много добре фланговете си, не играха на висока скорост и до голяма степен може би това помогна на вашия отбор да се групира по-добре в защита? Това го имахме като замисъл за матча, да не даваме точно тези пространства на Левски. Знаехме, че те досега повече играеха в изчаквателна позиция и чакат така да сбъркаме признасянето на топката и да организират контраигра. Не им дадохме такива възможности, затова така имаше равностойност в матча, въпреки че привидно Левски владееха топката, но те не създаваха нищо пред нашата врата. И мисля, че момчетата изпълниха точно това, което се искаше от тях, точно да затваряме тези пространства за скоростта на Мапуко, на Обертан, на Кабрал и мисля, че добре се представихме. Просто така ни избяга шанса в положенията, които го имахме, наистина да покажем, че бяхме равностойни в този матч. Само шанса ли ви избяга или имаше и липса на нещо друго? Може би в такива матчове се показва класа, опит най-вече със сигурност? Е, ние играем срещу Левски. Това е... Възможно е, нали, в една по-така срещу някой отбор, който от нашата така класа да ги реализираме тези положения и да правим доста повече ситуации пред вратата на противника, но винаги има един респект, когато играеш на Герена, на Българска армия, срещу Лудогорец. Това са трудни мачове и аз се радвам, че момчета се държаха достойно и по този начин и показахме, че така наистина нашия възход в първенството не е случайен, а се дължи така на доброто тяхно представяне. И затова така не съм огорчен от това, че загубихме днешния матч. В втора лига вие гоните класиране в първа лига, завръщане в елита на България. Какво не ви достига там, за да може да се изкачите в тройката? 4 точки ви разделят от третото място, но сте в подем, вие съм казахте. Пречи не, така че стартирахме много лошо първенството. Така, първите 5-6 мача ни натрупахме 4 загуби, които така са доста трудно срещу отбори, които трудно бъркат. И Царско село, Локомотив София и Ботев Враца трудно губят мачове, но пък се видя, така че, нали, това се случва. Ние направихме една добра серия и така имаме много важен мач в събота срещу Ботев Гълъбово. И трябва да възстановим учетата, защото сега се концентрираме изцяло в вътрешното първенство. Пожелавам ви успех там и за връщане в елита на България. Това бе Ферарио Спасов. Чухте, че според него, неговият отбор се е държал равностойно на терена, затварял е пространствата на Левски и не е позволил да се създадат чисти голови положения. Нещо, което и вие обсъдихте в студиото по време на почивката и сега в